Идеалната приказка за лека нощ е дълга 8,6 минути. В нея има дракон, фея и магьосник, а действието се развива в замък, съобщи вестник Daily Telegraph. Британско изследване, обхванало 2000 родители и децата им, показа, че мнозина комбинират класиките с теми от холивудските ленти, за да забавляват наследниците си. Всеки десети обаче се притеснява от творческите си умения. Половината от децата държат разказвачът да се вживява в приказката и да променя гласа си за различните герои. 25% от малките много държат на изиграването. Децата казват, че им е приятно, когато има нещо страшно, но да е за кратко и любимецът им накрая да победи силите на злото. Щастливият край е много важен. Повечето не обичат любовните истории и предпочитат фантастичното. През август и септември е най-трудно на родителите да накарат децата да си легнат. Те се оплакват, че ваканцията, както и по-дългите дни, променят създадените добри навици. Много уместно преди началото на учебната година е отново да бъде определен подходящ час за лягане. Четенето на приказка за лека нощ много помага за това. Децата обичат познатите класики и щастливият край ги успокоява за по-добър сън. Попитахме малчуганите от Обединено детско заведение Райна Княгиня, кои са любимите им приказки. Ето как отговориха те. Коя е любимата ти приказка? Червената сапчица. Защо ти харесва тази приказка? Защото я обичам. А какво се разказва в нея? Че вълка изял бабата и червената сапчица. Спинте пресенца. За какво се разказва в нея? Ще вълха издуха в къщичките им. Моята любима приказка е Маши Мечока. Мечока отива да даде на бабата питка. Снежанки ще даде джуджета. И разказвам се, че Снежанки е отишла в гората и е намерила джуджета, с които да ги забавлявам. Моята любима приказка е Питър Пан. Кои са главните герои в тази приказка? Питър Пан, Уенди и нейните братя Майкъл и Джон. И какво им се случва на тези герои? Еми, Питър Пан ги завежда в страната на приключения. Стай един долматинец. Моята любима приказка е Трите прасенца. Моята любима приказка е Белия човек. За какво се разказва в нея? За един човек, който обикалял града и си купил едно съкровище и отвътре изскочил едно човече. Може и Мечока. Франклин. Моята любима приказка е Червената шапчица. Седемте козрета. Защо ти хареса? Защото майката на козлета напълни вълка с камък. Баба Яга ми е и любимата. На тебе кой ти чете приказки в къщи? Тати, мама. И баба Раприка и баба Наска. И всички. Защо харесваш приказките? Щото ми са любими. Приказките винаги побеждават доброто.